Пинг-понг. Пусни. Спри той джинджурийско нещо. Какво става, брат? Аз съм на живо от Next TV. Кажи нещо, братле. Знам, че си Криско в момента, кажи. Ако ми се легаш на живо, не ми рекламирай новите си песни. При се рекламирай. Бавно отговаря, звъня и ми затваря. Струги ли си пише, на лут ли да се бавя. Много хубава, много палава. Няма тя цена, тупе баклава. Как така ме въртна, в първи клас ме върна. Дадох най-доброто от себе си и клъвна. Феноменална, чисти и подрежда. Заедно с мене други мацки загрежда. Цяла нощ ми показва колко си лоша. През деня си добра и послушна. Шапка ти свалям, шапка ти свалям, шапка ти свалям. Алелуя, бейбе. Лъжа ме в очите и пак и се обаждам. Бавно ми танцува и вече се предавам. Шапка ти... Алелуя, бейбе. Отлично. Алелуя, бейбе. Рица други. Той заради такива като вас не може да оженя. Когато бях като 2 капки вода, това ми беше нещо като изпитание. Какво е изпитание? Какво е изпитание? Ами като, примерно, като Survivor. Не бе, тъпанар. Какво ти беше изпитанието? Трудно ли ти за тебе това? Да имитираш, примерно, питбул. Питбул. Да, фаербол. И така нататък. Ами, не беше трудно, но малко не ми беше удобно с фантазията. Примерно с... Да разбираш. Добре, това го прави килата, сега кажи сега. Килата съм аз. Така бе, аз съм Криско. Но този телефон го спечелих с стадион Берел и Стара Загора. Изтегли си едно талонче. Да, добре. Го покажат. Добре, аз ме фащаш ме в кадър, спри. И просто казват, нека може да си изтегли зрителя едно талонче. И аз като взех да си го заложа, разбираш ли, Пеле? Нали разбира ти? Нали разбираш, брат? Имам важна мисия. Ти излязъл с... Просто искам да ви кажа... да покажа едно 12-то основно. Вижте 12-то. Ари, бе, разказвай какво ти беше в капки вода. 2 капки вода ли? Да. Бе, просто искам да ви кажа 2 капки вода направо. Рачков и другия, какво беше, Зуйка. Направо, така праха. Шапка ти свалям. Шапката свалям. Криско, моето момче, стани, бе. Стани, де се излага по телевизията. Тя папараци пак ви ли мамка му да еба папараците ви да еба. Просто искам да ви дам. Какво? Федербал! Пикпок! Футбол! Тенис! И сега сме при американската звезда Питбул. Какво става, момче? Hello, my man, Pitbull. Аре, бе, знаем, че български знаеш. Аре, говори, бе. Какво искаш, бе? Я чай шапката е малу. Каша, така. Аз съм килата. Кой ще ти, моето момче? Аз съм килата, вие кой сте? Аз ли? Да, бе, човек. Аз съм най-модерния, мадафака. Какво да кажа? Ето. Аз съм Бойко Борисов. Когато има, няма логика. И Нинчо тук. Какво правиш, моето момче, Нинчо? Ами, Криско е тук. Кивата е тук. Защо аз съм с Криско? Нали? Просто ние сме малко като топката и като тенисна маса. Бемка.
Много се дълбоки. Как беше в 2 капки вода? Като 2 капки вода. Човек, защо носиш рапърска шапка? Оттам се измислих моите, нали, нашите песни с Криско. И много мразя да викам. Здравейте, аз снимам Уиз Халифа. What's up, man? Кой се кажва? Никой, мафака. Какво става съм Уиз Халифа, мафака? Какво става? Какво искаш ти, бе? Какви сте ви рапъри? Репортажи? По-добре да не те снимам. Заповядай камерата.